Намалените цени на парното и топлата вода, които Комисията за енергийно и водно регулиране предложи, не засягат абонатите на Топлофикация Русе. Добрата новина е, че ръководството на предприятието реши да изненада абонатите си. За топлата вода правим следните отстъпки. За 1 кубически метър гражданите ще плащат 8 лева, за 2 кубически метра 12 лева или по 6 лева на кубик, за 3 кубически метра топла вода 15 лева или по 5 лева на кубик и оттам и следващи всички кубици след третия кубик са безплатни. Ще се промени и схемата за плащане на изразходваната топлоенергия. Въвеждаме пределна цена на квадратен на за отопление, която е 1,50 на квадратен метър. Средната големина на един апартамент е около 60 квадрата. Значи максималната цена, която ще платят за отопление в най-студените дни е 90 лева. Русенци все още не знаят за новите цени, приемат ги с удовлетворение и скептицизъм. Поздравявам ръководството на Топлофикация, че действат по този начин. За абонатите, да, но вече самите собственици, самото дружество ще си направи сметка. Какво печели, какво губи. Щом се намалява, доволни сме. През май приключи кампанията, която топлинното дружество обяви за повече абонати. По-изгодните условия са привлекли над 600 нови потребители в града. Ежегодната профилактика на топлоцентралата ще се направи за 3-4 дни в началото на август.